Този път той ще ме учи. И слънцето го огря. Понеже Николай остана без пари и реши да направи малко шоу тук, за да събере някой друг лев. Мръчетката Ваня събира парите. Що няма нищо? Що няма нищо? Ой, те просто тук на центъра ти дойде акълът си сабе, да ти събере разума. Те софиянци на Шопски си говорят. Да ти си събере разума. Шемирите, кучето шемирите. Ей, момченце, бе. Ми то умряло, ма. Ще ми даде морски свине тук. Ми то умряло. 100 кила стана от морски свине. Ми то умряло, ма. Кой е умрял? Ми гълъба. Кой е гълъб, бе? Ми кошката също. Кошката. Той жена ми, тя умряла, бе. Гледай я, погледни я. Седи тук. И пари место да събира, гледах като умрела се. Ай, стига, бе! Ама... Ама циганка беше, ама чаква толкова не си има. Ма земи, гледай на ръка, че земи. Ма гледай на ръка, мо! Земи, че гледай на ръка. Я почи да гледаш на хората на ръка. Айде, ма! Писна ми, писна ми, е така вселената, вселената е в мен. Вселената е в мен. Земи, скарай! Зими, че виж на този бъдеще такова. Какво ще му кажа? Кажи како. Колко още деца ще правим? Вървиш, вървиш. А тук едно извънземно ще срещаш. Колко още деца ще правим? Тук я да видя. О, само едничко. Не можеш повече. Не ти става. Кажи, да, няма да продължа. Тук едно извънземно виждам. Той да не ми е 5 см, че само едничко ще правим. Едничко само, ето, на. Тук едно извънземно ще дойде. Само едно? После ще продължиш тук. Тук още половинка ще дойде. Мали, как лъжеш, ка циганка лъжеш. Ка циганка лъжеш. А ти, ма, циганин с циганин. Какво снимаш тук? Ако искаш, можеш да чупиш телевизора. А ще ти чупи телевизора. А чупи го, че да ти улегни. А ти от коя рода си ти? От коя рода? И от кои? От купаналите съм. От купаналите ли си? Лъжици правим, чини правим, паници правим. Вие сте най-крадливите, най-крадливите. Той Бойко Борисов е от Вазе. Ми тъжана от ней. Аз от нищото, от нищото, от нищото. Кой той е род? Кой той е род? На нищото, бе. От кой род си ти? От рода на нищото. Че тия гачи заминаха за Румения. От чингелите е тя, от чингелите. Не, тук е една вселената. Вселената е в мен. И аз съм във вселената. Колко пари сега събрал от гледане на ръка, кажи како? Всичко изхарчих, всичко. Шапката ето на... На Мачо Пикчо. На Мачо Пикчо бях, на Мачо Пикчо. Като туриш шапката и коста. Стига, бе, стига за пара говориш, бе, укомерциално, значи. Къде го намерих този мъж? Само за пара говориш, само за пара. Няма любов, любов няма. Викай децата да просиха тук да носят парите. Комарсал ли? Викай децата и да ходиме на... Той е комарсал ли? Той е много комарсал. Коя? Аз комарсал. Викай децата с парите да идат тук. Да носят ракия. Да носят ракия и бира да носят. Значи, како ти гледаш на... Само за пиене ми си, значи, само како за пиене. Ти гледаш на ръка, пък той ти е млад меринджея. Той е млад меринджея. Аз съм млад меринджей, млад меринджей. А много брадя са тук. Много това перуто, много тъй му действа. Не знам, виж как брадя са, виж. Гладък го взех преди 20 дена, гледай. Събирам въшки тук, въшки събирам. Въшки. Въшки за... Въшки събирам. За бели дни или за черни дни? Тука, аз обичам тук да ма сърви, да има за въшки. За бели дни или за черни дни за тези въшки? За секви дни, за секви. Уу, бате ти пък тези въшки дни. Брадя са подивя, брадя са подивя.
тука, виж, гледай какво носи на врата, гледай. Какво това бе? Зъб ли? Какво гледай, ми? Тука. Извадил зъба на някой. Извади зъба на... Какъв на зъб, бе? Сбил се със слон и му извадил зъба. Абе, той се удари в мене, бе, и аз... И аз зъба му така тука, и аз така ми остана зъба тука на... Ме хапе подивя. Ме хапе по лицето, ме хапе. Подивя какъв хубав го взех, такъв беше гладък, чисто гладък, хубав, преди 20 дена, за 20 дена, да нищо за свърши се. На нищо в това гадното перо. Свърши се. Това, да, това перото вино. Ми той корем послал, ма. И много. Ти не корем. Ми кой ти? Той не е корем. Кой? Мускул. Той а... Ка... Сейф тука, сейф. Сейф. Кво сейва там? Пари, пари тука, портмонията е тука. Портмонията. Хубаво го запомнете този младеж. Той ще се върне в София след два дена. Можете да го да проверите какво има в сейфа му. А кой го показваш това видео? Цяла България да гледа. Просто така. Брчет? Кой ще кажете за България сега? За България? Дето, няма да се връщам видео. В България. Няма да се връщам. Нямам какво да правя в България. Аз оставам тук в Перуто. Си, си, ама как си, така? Си, си. Е, си патриотка? Кеба, кеба, но. Дьо, но. Дьо, аки е перо. Льох, почна да говори на чуш език. Кой искаш са? Кой искаш? Ко? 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 Чупи телевизора, като искаш. Ко, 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 каза? Напреди се, че го чупиш. Ко, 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 каза? Напреди се, че го чупиш. Уи!